понеже тук 2-3 дена времето беше студено, минус 3-4 градуса. Писах по форуми, се чудех как се спира при брънето на огледалата. Някои викаха с диагностики, това, онова. И ето как става номера в крайна сметка. Retract Mirrors. Retract. В случая включваме при брънето на огледалата. Так. И ето как, пак по същия начин. Само че трябва на контакт. Ето сега изключваме отново. Хоп, готово.